нашия приятел Алекс. Здравейте и добре дошли. Една идея после ще ви кажа. Хубав глас, да ме чувате. Ами, какво да ви кажа, тази сватба не е като всички останали. Там са такова. И затова аз реших да импровизирам. Шегувам се. Няма как да си импровизирам, защото правил съм го поне 200 пъти, обаче се развълнувах. Добре. Той си правил 200 пъти, бе, да държиш реч като кум или? Като кум, да. Преди да започна, би желал да ви се представя с две думи. За кратко, за тези от вас, които не ме познават, а най-вече за тези, които ме познават и се чудят с кой акъл, Ива и Жоро поканиха човек като мене да изнася кумовата реч и да има отговорността да не съсипе първи и най-запомнящ миг от семейния им живот. Ами с две думи поканиха мен, защото Владо беше на 11 000 км. Марин, Марто и Ангел се жениха наскоро. Милен стана баща, а Ангел ще става баща скоро. Крис беше кум, а останалите 10 запитани бяха ангажирани извън страната на тази дата. И ето, че аз бях следващия най-подходящ за тази пост. Всъщност ме поканиха, защото имам толкова много истории с тях, че няма да ми стигне и кратката 60-минутна реч, за да ви ги разкажа. Само ще маркирам за пренасенето на топли радиатори, за мистериозната Гери, за изчезналото вино, за състезанието за най-дълъг смях Хепи. Щях да ви се представя. Добре ден, казвам се Алекс Ангелов и съм кума. Може да ми викате и куме накратко, за тези от вас, които им дойде веселието или малко повече тази вечер. И искам да ви кажа, че това е кумовата реч. И това е единственото нещо, което Ива не можеше да контролира и подсигури също издънка тази вечер. И за това аз много се старая. Защото Жоро ми обеща, че ако се справя добре с кумовата си реч днес, той ще ме направи кум и на следващата му сватба. И ще ми плати на мен и на Алекс, диджея, двойно за вечерта тази вечер. Всяка сватба има двама луди и 200 гладни. Ето ви ги двамата лудо влюбени, Ива и Жоро, гордите им родители и ние гладните. Нека да ги аплодираме бурно за най-младото семейство сред нас. Благодаря ви. Всички познавате Ива и Жоро, нали? Защото ако има някой, който не ги познава, най-вероятно сте дошли тук заради безплатния алкохол. Сред 180 до 200 човека е лесно да се смесите в тълпата. Обаче, именно за вас ще ви разкажа една страхотна приказка. Една история, която Ива и Жоро започнаха да пишат преди повече от 4 години. Ива е булката. Затова е бяло, за да разпознават. И съжалявам, Ергени, тя вече е заета. И родом от Варна, но като истинска морска принцеса, тя се нуждаеше от принц. От знатно, потекло, богатства, който да се ожени за нея. И така тя отиде в прашната и мръсна столица София, за да намери там, понеже има струпване на знатни бизнесмени, министри, съдии и още дозина други знатни ергени, на които ние им казваме жълти павета или лебедови шии. Там тя срещна нашия Жоро. Този млад и аристократичен елемент, с дух и маниери възпитани от древната школа на крайдунавския град, известен като Малката Виена, Русия. Той е омая Шарси и с големия си набор от лингвистични подходи и техники, с които й обеща всичко, за което тя бе някога мечтала. И ето, че тя каза заветното да. И сега, Жоро, ти трябва да изпълниш всичките си обещания на куп.